Давай. Давай, давай! Супер! Е! Айде, Марко, шампион! Покажи на маска! Как се прави? Сега международната публика трябва да очароваш. Браво! Браво, стъпай! Стъпай! Давай! Давай! Аре! Това влиза във филма. Ще го пусна после. Браво! Давай! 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 Много лесно. Мамо стара, бе! Това ще двете. Аз сега дърпах. Там има стъпка пред тебе. Виж? Там. Давай, куче! Майстор от всекъде. Правиш го. Свърши. Това беше филма за днес, уважаеми драги дами и господа. Айде, другарио! Шампион!